Здравейте, аз съм Илана. Доброволец съм към Младежки дом Пазарджик. Това видео е част от екоцентрика. Ще ви покажа как да си направите лампион и свещник като декорация за вашия дом. За свещникът ще ви трябва буркан, вода, въже от подарък или някакъв букет и свещи. Наливаме вода в буркана до ръбчето. И слагаме въжето, като го връзваме от едната страна на панделка. Поставяме свеща, която ще плува на повърхността на водата. И запалваме свеща. Свеща вече е запалена и това е нашия готов свещник. Ето и отпред. Сега преминаваме към лампиона. Нужните ни материали са балон, канап, C200 и вода. В бурканче съм сложила C200 до едната половина и съм доляла вода до другата половина. Нарисувала съм на балона отвор, откъдето ще ми преминава кабела. Започваме да намотаваме канапа около балона. Подгответе се, че целите ще се оплескате в смес от C200 и вода. Това е последния канап. Остатъка от C200 го изсипваме върху канапа отгоре. Като го навъртим, го оставяме за 24 часа приблизително да почине. След това пукаме балона, монтираме го и имаме готов лампион. За тези, които искат да го боядисват или пък да има в друг цвят, да, просто го боядисвате и ви в друг цвят. И също трябва да изчакате. Здравейте!
Това е крайния резултат на лампиона. Балонът се е спукал и няма как да ви покажа как да го спукате. Ще ви покажа и как да прикачите кабел към нашия лампион. В малкия отвор слагате кабела. Ето така. И с ето тази част завинквате. И стане ето така. Благодаря на Младежки дом Пазарджик, че ме поканиха да участвам в онлайн изданието на Екоцентрика.